Добър вечер! Искам да ви благодаря за, е, за интерес към поредния вебинар на Адмиралс. Е, темата днес са подценените акции и как да ги откриете. Знаете, пазарите са много волатилни, изключително е, е, така, поляризирани в момента. Някои акции изглеждат все още твърде подценени, някои пък може да изглеждат над, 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 надценени, все още наценени въпреки корекцията на пазарите. Така че важно е, когато човек започне да инвестира в, в акции в момента, да може да прецени наистина и ако търси стойност в акциите си, наистина да открие подценените компании. Аз съм Борис Петров, финансов анализатор на Адмирал България и отново ви благодаря за интереса към поредния вебинар, на Адмиралс. Както винаги, започваме с кратко представяне на компанията. Адмирал се, Форекс, като цяло инвестиционен посредник с над 8000 финансови инструмента, 21 години на пазарите, глобално присъствие с обслужване на клиенти на местен език. Uh, Най-важното нещо, uh, което ви, ви предлага Адмирал, са 5 различни лиценза от 5 различни регулаторни органа. Сайсек Кипър, FCA Великобритания, EFSA Естония, ASIC Австралия, GSC Йордания. Това показва, че в лицето на Адмиралс имате доверен, uh, наистина лицензиран инвестиционен посредник и партньор. Условията за търговия и инвестиции с Адмирал са, да твърда, да останат средното европейско ниво и дори с да твърда най-добрите. Като цяло, конкурентни спредове за търговия с валутни двойки индекси, ниски комисионни за търговия с акции и, и ETF-и, започващи от 2 цента на акция и минимум 1 долар, когато става просто за американски акции. Разбира се, нашите клиенти получават най-популярните платформи за търговия в света, Metatrader 4, Metatrader 5, достъпни на техния компютър, телефон или директно във вашия браузър, ако не искате да сваляте никакъв софтуер. Освен това, тъй като държим нашите клиенти да взимат възможно най-информираните решения, които търгуват на финансовите пазари, ние предлагаме множество различни безплатни обучителни материали, като днешния вебинар, стати, уроци, видеа и разбира се секцията Premium Analytics, която сме да твърда е една наистина стойност, стойност на секция, която може да бъде от полза на всеки един Трейдер и инвеститор, независимо дали той е начинаещ или по напреднал Като цяло, до тук, до тук приключваме с компанията, с представянето на компанията и започваме директно към темата, което, към темата на днешния вебинар. Извинявам се. Разбира се, темата са наценените, наценените или подценените акции. Ще видим наценени ли са пазарите на акции, кои сектори са наценени и кои подценени, и разбира се, как да изберете подценените компании. Знаем, че на пазарите, дори да са надценени, могат да бъдат открити подценени акции, както и обратното. Ако пазарите са подценени, със сигурност има и надценени акции. Така че сега ще разгледаме и ще опитам да, да влезем в детайли, не само да разгледаме представянето ценовото на секторите, но и да видим е, спрямо някои съотношения, кои сектори и кои акции като цяло може да са подценени и надценени спрямо своите конкуренти. Започваме, разбира се, с представянето на, на фондовите пазари от началото на годината. Това са някои от основните борсови индекси в, в света. Виждате, най-добре представени представили, се от извадените тук е британският FTSE 100 с загуба от малко над 4%. Ханг Сенг и Шанхай Композит, както и японският Икей, т.е. така един от основните азиатски показатели, са с загуба от около 10% от началото на годината. И вече а, американските в лицето на Dow Jones и S&P 500 и NASDAQ и, и DAX, немският показател, са доста по-надолу, между 15-21%, а NASDAQ е, рекордно, е, е, рекордно, е с рекордно слабо представяне, т.е. С, е, с едно от най-слабите представяния, когато става в фондовите пазари, с почти минус, с, с гонещ минус 30%. Дълбоко в територията на Мечи Пазар се намира технологичният индекс NASDAQ, докато някои от останалите все още не са. S&P също се намира в, в територията на Мечи Пазар и като цяло е, изглежда, изглежда, че за момента трудно, се, трудно се вижда връщане, път, път, обратно нагоре към нови най-високи стоености в историята поне. Разбира се, отскок винаги може да има. Но, както, както виждате, американските пазари, може би, бяха така, го отнесаха най-здраво от началото на годината, тъй като все пак, може би, и за тях се спяташе, че именно те са и най-оценени. Именно за това ще разгледаме и е, ПИ-съотношението на S&P 500, което е, е графиката е от 1950 година на сам, като е, исторически, исторически средното ниво се намира на, на, на черната пунктирана линия и е, жълтото нагоре е едно стандартно отклонение, червеното две стандартни отклонения, съответно двете зелени надолу също са плюс едно и плюс две стандартни отклонения спрямо средното съотношение на uh, S&P 500 пи uh, съотношението. В момента виждаме, че uh, отклонението от средното съотношение е под едно стандартно отклонение, което вече изглежда сравнително нормално на фона на това, че uh, съвсем доскоро имахме uh, повече от две стандартни отклонения, които бяхме виждали само при спукването на dot .com болона. Тоест, uh, пазара на акции все още се търгува не малко над средните нива, но далеч не е толкова наценен, колкото беше е, при в началото на годината. Така че виждаме така, изпускане на, на балона до някъде, но много често, се, зна, много често знаем, че пазарите действат малко на принципа на махалото. Тоест, ако имаме голям дисбаланс в едната посока, т.е. Ако, ако, ако дръпнем махалото до един край, то е много вероятно да отиде до другия край. Така че много вероятно е не да видим просто връщане до средното ниво, а да видим доста сериозен спад под средното, така че да, имаме, така, че да се възвърне, преди да се възвърне баланса, отново да, да се върнем около средните нива. Така че имайте го предвид, много хора гледат това и си казват, съотношението се върна към средното, това, че пазара не е наценен, обаче когато, както казахме, махалото е било дръпнато до единия край, когато го пуснете, то на ще отиде и до другия край. Така че имайте предвид това преди да търгувате, помислете дали връщането към средните нива, поне спрямо си и съотношението, ако го следите, е достатъчно важно за вас да вземете решение за влизане или поне за влизане с целия си капитал. На пазара. Разбира се, един подход може да бъде да се влиза на части, така дори пазара се понижава, няма, няма да има колко колко голям проблем. Може да се управлява риска. Но, след като видяхме как се представиха пазарите като цяло и дали SP 500 е надценен, и той може да се каже, че все още е леко надценен спрямо историческите средните нива. Uh, да видим, обаче, да влезем малко повече в детайл. Трябва да видим, казахме в началото, има, има, сектори и акции, които може да са подценени и може да са надценени в различните uh, периоди на пазарите. Ето и представянето на различните сектори в S&P 500 от началото на годината, тъй като започваме да говорим с S&P 500, uh, а и като цяло S&P е най-големият борсов индекс в света, най-търгувания, най-следения от, uh, от uh, фонд менеджерите, така че именно за това обръщаме внимание на него. И много често така композицията, която има този индекс, отговаря на представянето на, на в, в, много други. Тоест секторите, които са там, отговарят на представянето на, на секторите в S&P 500, отговарят на представянето и в много често в останалите индекси. Не е излучно винаги да е така, но често е сходно. <coughs> така, какво виждаме от, това, от, от, от тази графика? Виждаме, че 10 от 11 сектора на, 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 на SMP 500 са на негативна територия от началото на годината. И виждаме, че голяма част от тях са с двуцифрени и, до, и, до, и доста сериозни двуцифрени загуби от началото на годината. Като виждаме в дъното, виждаме XLK, който е. Технологичният индекс, следващите технологичния, технологична компания от S&P 500 с повече от минус 26, XLC комуникационния с повече от 30% загуба и XLI, потребителски дискреционен с вече надхвърлящ 31% загуба. Традиционно от началото на годината това са и трите най-слабо представящи се сектори почти, почти през цялото време, като в някои случаи се разменяха, но през повечето време тези три бяха в дъното. Разбира се, един сектор се откорява от цялата картина и това е енергийният сектор, който въпреки че се намира в много тежка корекция в момента, е натрупал над 40% ръст спрямо, спрямо началото на годината, което ако го сравним с средното за SP 500, който е загубил повече от 20, това е едно изключително представяне на енергийния сектор от началото на годината и като цяло. Някои хора започват да, да обсъждат и да, и да мислят, че той, че той е наценен. Това ще видим след малко дали е наценен или е подценен. Но все пак хубаво е да видите тази картина и да си направите изводите от нея, е, така да видите кой, кой върви добре и кой зле. Също, реално погледнато, само един сектор върви добре. На дъното отново повтаряме технологиите, комуникациите и дискреционния сектор. Като цяло, ето една карта, на която ще видим. Представенето а, е, от началото на годината до преди около час беше. До преди около час сложи на картата. В различни региони по света. В различни държави по света. И различни държави и региони, разбира се. А, виждате, че а, като, цяло, като цяло червеното преобладава и то имаме дълбоки загуби на много места по света. Въпреки това, има някои. Uh, има някои зелени, uh, зелени компании като цяло, но те много често са свързани с енергийния сектор. Ако забележите, с енергийния или сектора за суровините, ако забележите в Канада, имаме uh, Suncor, uh, CNQ Canadian Natural Resources, uh, Nutrient, който е свързан с, uh, с изкуствените торове. Enbridge, който е мидстрим газова компания, т.е. на много... Освен това, в United да виждате uh, Shell и BP, едни от най-силно представящите се. В Бразилия имаме много силен суровинен сектор и затова смятам, че имаме доста зелени. Uh, Petrobras е едната компания, Vale е също много известна, много, много известна суровинна компания. Като цяло, на повечето места, виждаме в Австралия, BHP, миният гигант, също е на положителна територия. На повечето места, които наблюдаваме, е, дори, дори Южна Африка, тук, тук присъства, виждаме SSL, е Сибания Стил също минодобивна компания. В Норвегия виждаме Equinor, доминацията на изключително силното представяне. Като цяло, повечето зелени места на тази доста, доста червена карта са свързани с суровините и то много често свързани с а, а, с петро и газ. Тоест картината, която виждаме в S&P 500 не е само свързана, не е само за американският пазар като цяло, а и за глобалния пазар въобще. Ето го как изглежда и S&P 500 от началото на годината отново, според представянето, виждаме, изглежда доста стряскащо, наистина много неприятно тази, тази кар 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 карта, но ето го, енергийният сектор веднага се откроява. Къ се откроява тук виждаме е, на фона на нарастващото геополитическо напрежение, е, така, Райтън, е, Локхит, Мартин и други е, акции, свързани с е, отбранителни технологии и космически също така се представят добре. В сектор здравеопазване имаме силни престар, силно представяне също. не знам, че сектор здравеопазване така наистина определено се, в трудните моменти има потенциал да се представя добре често. И на, на, в останалите места виждаме много рядко отново по-скоро потребителски, uh, consumer staples, така основни потребителски стоки, виждаме при тютюновите изделия и някои напитки също се срещат някои известни, макар и доста по-скромни печалби. Тоест, като цяло, uh, пазара наистина се представя доста слабо, но въпреки това, виждаме, че има сектори, в които има какво да се търси, и, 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 има интересни неща и има какво да се търси в тях. Като цяло. Но. Как може, значит, до сега гледахме цената, т.е. как се представяше, как се представяха определени акции, определени сектори. Въпреки това, цената далеч не ни дава достатъчно информация дали една, една акция е подценена или надценена. Тоест, .е. ние трябва да сравним цената с печалбите или с приходите на компанията или с паричния поток на компанията, за да може да разберем дали тя е подценена или надценена. Тъй като много хора поглеждат и казват, ей, тази акция е скочила с 50%, няма да я купувам, тя, е, тя вече е надценена. Да, де, но ако за същия период, примерно, вие сте гледали за една година е скочила с 50%, за същия период от една година печалбите са скочили с 100%, или пък свободният паричен поток е скочил с 100%, т.е. се оказва, че тази акция не само, че не е, че не е надценена, ами дори е подценена, тъй като нейните печалби нарастват по-бързо цената. Й. Именно, за да разберете, за, за да съпоставите, е, пак отново ще повторя се пак, цената въобще не показва дали е една, една акция подценена или наценена. Трябва да съпоставим, т.е. цената е половината работа. Да не кажем дори, че е по-малко от половината работа. Тоест, .е. не, не преценявайте дали ще купувате една акция според представянето на цената. Сравнете я с фундаментите на компанията. Тоест, .е. Сравнете с печалби, с свободен паричен поток, с счетоводна стойност, с продажби и така нататък, с които изберете съотношения, разбира се. Именно тук, за да може вие, за да може ние лесно да запоставяме цената спрямо представянето на, на, на самия бизнес на компанията, се появяват така наречените рейшиус или съотношения. Например, както казахме, цената чалба или price-to-earnings, P.E. ratio, така известното на английски. Price-to-free cash flow, цена-свободен паричен поток. Price-to-sales, цена-приходи. Както разбира се, може да има price-to-book ratio или price-to-earnings-to-growth ratio. Разбира се, те са изключително много. Съотношенията, тук споменавам само съотношения, които се използват за оценка на стоеността на компанията. Тъй като нали, ние търсим подценени акции, трябва да оценим Хора, обикновено инвеститорите, които търсят които подценени акции, са инвеститори в стойност. Тоест, т.е. те търсят стойност, т.е. да купят нещо, което струва повече на по-низка цена. Именно тези съотношения за стойност, които избрих, са един от, най един от инструментите, който най-често се използва и най-лесно се прилага в потребата при намирането на подценени акции. Пак казвам, отново, повторя. Цената далеч не ни показва всичко, което искаме да знаем за, за даден сектор. Цената е, е само част от нещата. Така, когато обаче получите тези съотношения, които, които, с които искате да сравнявате, реално погледнато, какво трябва да ги направите? Вие виждате едно съотношение, казвате си, имаме пи съотношение, т.е. цена-печалба 20. Какво ни казва това обаче? Много ли е или е малко? Тоест, подценена ли е компанията или е надценена? Тук вече трябва да направите някои, е, някои е, може би, допълнителни изчисления, като проверите това съотношение е високо ли е спрямо историческите данни на компанията. Тоест, примерно, може да видите, че това, 20, това съотношение 20 на компанията е най-низкото в последните, примерно, 10 години. Което ви показва, че компанията всъщност спрямо. Минали, спрямо минали периоди, е подценена. Тук оба, обаче до тук не, не свършват а, сравня, с сравненията, които трябва да направите. За, за да прецените, вие до сега сте преценили, че компанията е подценена спрямо нейното историческо, историческо представяне. Въпреки това, ние трябва да видим дали, къде се намира компанията спрямо нейните конкуренти. Виждаме кои са основните конкуренти на компанията и гледаме тяхното пи/съотношение. Виждаме че останалите конкуренти примерно основните два конкурента на компанията, с които вие сравнявате, основните, ади хайде хай да кажем, основните три, имат сото пи/съотношение 23, 25 и 29, например. Тогава компанията изглежда подценена, тя вече е подценена не само с исторически план, както казахме за последните 10 години, но тя е подценена и спрямо основните конкуренти. След това, можете, след това може да опитате да проверите къде е спрямо цялата индустрия. Тоест, хващаме един ETF и търсиме неговото P -E ratio. ETF-а, примерно, преди малко говорихме за енергийните, тъй като те са, те са най-горещата тема в момента на пазарите. Нали? Хващаме един ETF, който следва енергийните компании, например, XLI или XLP, ако търсим компании само за exploration and production, т.е. горната част на потока. И виждаме какво е пи и съотношението на този ETF. Пи съотношението може да го намерите в някои а, онлайн платформи или, или често може да го открите в докум, шит. документацията на компанията, която поддържа ETF, която издава ETF. И виждате, например, средното пи, т.е. пито на ETF-а, което следва индустрията, е, примерно да кажем, 21 или пък 22. Тоест, оказва се, че компанията е под тази компания, която вие изследва, изследвате, примерната компания, да кажем, ABC, ABC е с най низкото съотношение в последните 10 години, в същото време е с най низкото съотношение спрямо конкурентите си, е, основ, спрямо основните си конкуренти, нали? а и с малко, малко по-средното съотношение спрямо цялата индустрия. Ето тогава вече, нали, не. Пак, тря, пак трябва да кажем, че тук говорим напълно, абсолютно условно, примерно сравнение, което може да направите. Никога не се доверявайте на едно съотношение, само на едно съотношение. И, разбира се, трябва да разгледате много други показатели, но те не са тема на, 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 на сегашния вебинар. Така че, е, след като сте направили тези изчисления, които споменахме, вие сте, вие сте разбрали, че под това съотношение, примерно, ПИ, ваш, вашата ваша компания е подценена. Но пак ви казвам, не, не се доверявайте на само едно съотношение, винаги може да ви подложи. Особено когато става въпрос, примерно на, за PI, за компаниите много се заиграват с печалбите си, така че има някои е, детайли, които трябва да ги знаете. но е, Пак казахме, ще влезем в други теми. Говорихме, говорихме за PI. Ето го и прословутите пи и, и съотношения на различните компании в различните сектори. Като цяло, червеното показва доста високи съотношения, зеленото показва по-скоро подценените компании, които са с .е. по-нишки съотношения. Виждаме отново, тук в енергийния сектор нямаме много червени неща. По-скоро имаме зеленото, зеленото надалява, Uh, виждаме, че в uh, комуникационните услуги вече почват да се показват някои, ня, някои, зелени, uh, някои зелени компании като Verizon, T-Mobile, Meta и uh, така. Виждаме също, обаче, че в финансовия сектор. В финансовия сектор също имаме доста подценени компании uh, спрямо при съотношението, разбира се. И тук в материалите също се показват някои, някои подценени компании. Тук виждам, например, на една доста популярна за мен компания, Freeport Macmore, например, STX. Така че, като цяло, PI съотношението ви дава добра информация къде се намирате, но то според мен е само една отправна точка в цялата ситуация. Затова ще разгледаме малко повече съотношения. Ето как изглежда една таблица с различни съотношения за стойност, т.е. за оценка на компанията, които за 11 сектора в SP 500 в момента. От тези 11 сектора, ако погледнем P съотношението, т.е. P, когато пише PI, това означава трейлинг PI, т.е. за последните 12 месеца, за последните 12 месеца, сектор материали, Енергия и финанси са най-подценени спрямо ПИ съотношението. Разбира се, най-наценени -на, най ни изглеждат вече сектор сектор недвижими имоти, е, технологии, е, комунални услуги и е, потребителските, consumer staples, потребителските дефанзивни. Нали? Тук говорим за по-високите и по-низките съотношения. Когато, когато, търсим, обаче, според бързото съотношение, това са според бързите печалби на компанията, обикновено това съотношение се смята според насоките, които, за които, е дала компанията. Къде виждаме най-нечите съотношения? Виждаме в комунални услуги, енергия, материали, т.е. суровини. Т.е. отново виждаме много така ниски съотношения в два от секторите, които бяха и припили съотношението. Forward for, P, for, то показва, примерно, че материалите и енергията продължават да са подценени. При ПЕК съотношението е, е, виждате кои светят в зелено. Това са потребителските циклични и енергийните компании. Според Price to Book финансовите компании са най-низки, но, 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 при тях е, това съотношение е, е изкривено малко, така че не съм сигурен дали можем може, може да му си има пълно доверие. Така че също същото време, когато отидем Лично аз най-много харесвам потреби, ä, price to Free Cash Flow, съотношението. Много по-трудно се манипулира, отколкото PI и съотношението. Ä, в същото време Presto SEO, примерно съотношението p 2 s пък не включва разходите на компанията, които може да са доста по-високи и не ми дава достатъчно информация. Затова смятам, че едно, както пак казахме, не се доверяваме само на едно, но едно от хубавите съотношения, които аз харесвам, е price to Free Cash Flow. И според Price to Free Cash Flow имаме най-надценените сектори, основа, отново са енергия и финанси. Свърх отново отиваме в недвижимите имоти, потребителските дефанзивни, както и utilities, или така наречените комунални услуги. Какво е интересното, че де-факто в почти всички показатели три сектора се откоряват в момента. В по-големата част от тези показатели, Uh, има три сектора, които са почти винаги подценени, в най-подценените uh, според тези показатели. Това са енергия, финанси и материали. Uh, тоест, нали, тук правим uh, според тези съотношения. Разбира, се, всеки от вас може да избере да използва съвсем други съотношения, например, to EBIT, ТА и така нататък. Смисъл има изключително много други популярни съотношения за, uh, за оценка на компанията. Тук просто използваме uh, някои от най-известните. Даже, може би, според мен това са и най известните Така че, според тези, тези съотношения, по повечето от тези съотношения, енергията, финансите и материалите като сектори са а, подценени. Но направим обаче, тъй като са, сведахме нещата до сектора. Вижте, според мен това е много, много по-важен по филтър. Сектора е много по-важен филтър, отколкото вече избора на самата компания в сектора. Ще ви кажа защо. В, е, дори, според много изчисления, дори е, средно добра компания в, е, в силно представящ сектор ще бие силно добра компания в слабо представящ сектор. Така че е, много е важно сектора и индустрията, в която ще търсите компании, е, освен това, те, те трябва да бъдат съобразени, разбира се, с макроекономическите фактори, които, е, които влияят на тези компании. Но много е важно първата стъпка да филтрирате индустриите, в които ще инвестирате и секторите. Лично според мен дори това е по-важно, отколкото избор на компанията, тъй като ви казах, ако, ако намерите хубава индустрия, дори да не изберете най-добрата компания, пак ще се представяте по-добре, отколкото ако сте се набутали в слаба индустрия и сте избрали най-хубавата компания. Лично според мен. Няколко поручвания съм гледал. Едно от тях е на ЗАГС, за това, че индустрията е водещ фактор при представянето на, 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 на цената на акцията. Но, все пак, търсим, търсим на Темата на вебинара днес е, на ценени, е подценени акции, а не подценени компании. Тоест, .е. подценени акции, а не подценени сектори. Така че ще направим един бърз, е, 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 бърз скринер на, на, на компаниите, ето тук се направи един бърз скринер от, да, от преди около час е, е скринъра е, използван. Избрали сме сектор енергия, избрали сме индустрия oil and gas exploration and production, т.е. горната част на потока на, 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 на петролната и газовата индустрия. Избрали сме компанията да е американска, както виждате. Избрали сме да е голяма, т.е. да има над 10 милиарда пазарна капитализация. Избрали сме PE да е под 10, както и Presto Free Cash Flow също да е под 10. И ето какъв резултат ни дава този скринер. Това е Apache Corp., Diamondback Energy, Marathon Oil и Occidental Petroleum. Оксиденшо uh, Петролим, вероятно, е най-популярната от тези компании за вас и то uh, основ, uh, основно сега наскоро е станала популярна, тъй като Уорън Бъфет наля доста солидни суми пари, дори мисля, че вече на три пъти купува uh, от нея. Даже uh, сме да твърда, че най-големият дял от покупките му в, в, в последното три че бяха именно оксиденшъл и Шеврон, uh, т.е. две компании, свързани с петрол uh, и газ. Uh, така че. Да разгледаме графиката на Occidental. Графиката е от преди да започне днешната сесия на, на, на пазарите. Ето е графиката. Извинявам се. Както казахме, Бъфет е, е, е харесва Occidental Petroleum. Аз лично харесвам малко, малко по-различни компании в тази индустрия, но е, да кажем, че Бъфет е топ източника на информация. Тоест, не, не да кажем, ами той си е. Така че тези, които харесват стила на Бъфет, определено могат да погледнат Occidental Petroleum, една компания, в която той инвестира. Виждаме, че компанията се изстреля в, изключително бързо нагоре в последните, в последните да кажем, дори почти две години. Но тук имаме силен възходящ тренд в последните 7, 7 месеца от края на ноември, началото на декември. рязко нагоре. Въпреки това компанията влезе в корекция от последната седмица, знаете, случките около инфлацията, Фед... инфлация на очакванията, което последва от повишение на ликвите от ФЕД по-високо от очакванията, тъй като очакваше, първоначално се очакваше 50. При излезе данните за инфлацията, но след като излезаха данните за инфлацията, вече се очакваше 75 базисни пункта повишение. Фед разбира се, дигна 75 базисни пункта което след на лампата, че вероятно идва, идва рецесия в Американската економика, поне при тези, които не има свет на лошо преди това. И виждаме тук, лично според мен, акцията влезе в корекция опря на 100-дневната пълняща средна, която виждате в, в бяло при пробив надолу, какъвто въобще не е малко вероятен, дори в днешната сесия акцията, се колебае и, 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 е на ръба да продължи до, под, под, под 100 та средна. Така че слизането под, денвата, под 100 дневната средна ще очертае за мен една силна зона на подкрепа между, между 49 и 51,5 където се намира 38,2% фибоначи на покачването от даната след COVID-19. Тоест, даната, които мисля, че при оксиденшо бяха достигнати а, м, септември или октомври 2020, и 38,2% фибоначи от това покачване а, от, от това покачване се намират в на, на 499, т.е. на 49 а, долара, а имаме предходно дъно около 51,50, т.е., тази зона оформя. Една, една така интересна зона на подкрепа, която ако някой от вас търсят възможност да, да, да инвестират в Occidental, разбира се, не, това не е съвет за покупка или продажба, а, някой, могат да потърсят тази зона. Тези от вас обаче, които смятат, че е, искат да чакат повече и смятат, че компанията ще падне по-надолу, има още една изключително силна зона, според мен, за, на, за подкрепа и съпротива и тя се намира между 41 и 43 долара където имаме 50% фибоначи корекция, както и предходни а, максимуми и разбира се приблизително там се намира а, максимум е, а, дъното на един гъб, тук в графиката, които често биват запълвани в миналото. А, така че а, две, зони, две зони на подкрепа имаме за тези, които харесват Occidental Petroleum а, и като цяло по-агресивните от вас могат да потърсят покупка още между 49 и 50, разбира се, някой може да потърси още една 100-дневната средна в момента. Малко по-така малко по умерените от вас могат да потърсят около 49, 50, 1,5 в зоната, а по-консервативните могат да почакат до 41, 43, ако ще стигне там, разбира се. Така, аз тук искам да ви представя една прекрасна промоция, кажете да на акциите не на комисионните, Търговете или инвестирайте факции и договори за разлика на акции без комисионни на вашите сметки 3NT4 и 3NT5 и 5 5 разбира се, с адми... от Адмирал. С повече информация за тази промоции може да намерите на нашия вебсайт. И тъй като се насочваме към края на нашия вебинар, надявам се вие да започнете да пишете вашите въпроси в секция Кое ще наседнат, за да направим наистина една ползотворна дискусия за всички от нас да, да, да бъдем достатъчно информирани. Докато аз ви казвам да се присъедините към нашия телеграм канал, където, където пускаме цялата информация, която, която генерираме. Нашия YouTube канал, разбира се, абсолютно всички вебинари може да ги гледате на живо, т.е. на запис след това. И някои допълнителни видеа, които правим с гост лектори. В, в края трябва да ви кажа, че търговията с финансови инструменти, договори за разлика, акции, ETF и предаление от Адмиралс, носи високо ниво на риск което не е подходящо за всички инвеститори, поради сложния им характер. Това съдържание е само с информационни и обучителни цели и не трябва да се за съвет за покупка или проражба на финансови активи. Така, сега вече очаквам с удоволствие вашите въпроси. Казахме секция Q&A. Абсолютно всеки от вас я има на, на, на своя екран. А, както винаги казвам, няма глупави въпроси, няма тъпи коментари. А, дайте да бъдем максимално полезни на всеки един от участниците. Аз съм сигурен, че е определено в тази динамична ситуация на пазарите има хора, които търсят стойност за акциите, търсят подценени купани и предполагам темата ми е била интересна е, и за да зададат своите въпроси. Пак казвам, не се притеснявайте. Целта винаги, винаги е да. Винаги, затова винаги оставям така солидно време в края на вебинара, за да може да направим една плодотворна дискусия за всеки един от, е, всеки един от нас. Виждам че, виждам, че няма повече въпроси, които сега не знам дали е добре или зле, дали, дали наистина съм покрил това, което сте искали да чуете, или пък въобще не съм ви така заинтригувал с това, което съм ви казал. Не съм сигурен, но реално погледнато, виждам, че наистина продължава да няма повече въпроси. Няма смисъл да, да, да ви задържам излишно тогава. Пожелавам ви приятна вечер, много успешни сделки на пазарите и не забравяйте следващите ни вебинари.